Здравейте, вие сте с Открито студио. Не случайно ще разговаряме с доктор Христо Гигов, който е специалист ортопед в първа частна болница във Враца. Здравейте! Здравейте! Може би пропуснах и една титла, която е заслужена, доктор на медицинските науки. Да, главен асистент съм и доктор на медицинските науки. Да. Преди време, в Деня на българския лекар, или по-скоро по повод Деня на българския лекар, първа частна болница и нов медицински център бяха удостоени с приз за принос в здравеопазването. Защо избрахте да работите тук? Съдба ли е, призвание ли е? Как? Ние винаги сме се стремяли да бъдем номер едно като болница и като медицински услуги, които предлагаме и като работа, която вършиме. Сега доколко е съдба, живота е странно нещо. Моята връзка тук с Враца започна 2000-та година. Това е първото отделение, с което стартира първа частна болница. Да, 2007 година стартира първа частна болница с ортопедичното отделение. Тя се беше специализирана болница по ортопедия тогава, 2007 година. С времето, с много труд, с много работа, се наложихме на пазара медицински, което позволи да се разшири болницата вече като една многопрофилна болница за активно лечение. Вие сте от началото? От самото начало, 2000-та година, започнах да работя в Враца, в МБАЛ Христо Ботев, като ординатор в отделението по ортопедия и травматология. 2000-та година стартира реформата в доболничната помощ и тук с помощта на доктор Георгиев, за което му благодаря. Стартирахме едно кабинетче в доболнична помощ, което беше първите крачки на променяща се в България медицина. С времето, с развитието на този кабинет, направихме медицински център. След него, след 2007 година, отвори врати първа част на ортопедична болница, отделението по ортопедия, а вече от миналата година отделението ни е и трето ниво на акредитация. Какво значи това? Искам да обясня тук на вашите зрители, на всички хора, които се интересуват. Нивата на компетентност в България са 3, най-високото ниво е 3. Нашето ниво на професионална компетентност, т.е. работа, за която имаме апаратура, за която сме образовани, която може да вършим, тази, която върши Пирогов, Военно-медицинска академия, ортопедите и университетското ортопедия. Т.е. това е най-високото ниво на професионална работа. Към такова здравно заведение, такава ортопедия на територията на Северозападна България няма. Как се постига това, или смисъл как се оценява, за да бъде така оценено на трето ниво? Има много точни изисквания и критерии от Националната здравна каса, от Министерството на здравеопазването, които трябва да бъдат покрити. Те включват база, апаратура и професионални качества на персонала, сертифицирани, за да изпълняват определени хирургични дейности, ние сме сертифицирани да изпълняваме всичко. Да. Как се чувствате в това отделение и в тази болница? Вие сте почти 20 години тук, нали така? Да, аз 20 години съм помагал за развитието. От почти една година, от януари месец, напуснах университетската болница в Плевен и се установих тук трайно. Как се чувствам? Чувствам се добре. Имаме възможност за развитие, имаме възможност за извършване на професионална медицинска дейност, имаме възможност и предлагаме много качествена медицинска услуга в сферата на ортопедията, на травматологията. И много показателен е факта, че нашите пациенти, пациентите на нашата болница, са большинството извън границите на Враца, говоря Монтана. Имаме страшно много пациенти от Варна, Бургас, от София, от Търново. От цяла България имаме страшно много пациенти. Да. Наскоро разговаряхме с доктор Антонио Георгиев, който каза, че има дефицит на млади лекари и те трудно избират да дойдат в провинцията. Самата дума провинция ли ги плаши? И другия ми въпрос е, има ли тази база и този опит, на който един млад човек може изцяло да се довери и да се развива именно в тази болница?
Ами сега, говорейки за провинция, аз искам да съобща така един интересен факт, който не е известен на широката аудитория. Най-титулованите болници по ортопедия са в целия свят, са извън големите градове. Нали, те са специализирани в... Мога да дам пример за Штотсалпен, най-големият център на Европа, който е по протезиране, който се намира в едно градче, високо в планината. Градчето има 2 хотела и 20 къщи. Нали, най-малко на разделението на провинция и столица е малко условно, да. Сега, нещото, което също искам да информирам обществеността е, че нашето отделение е база сертифицирана, база пред Министерството на образованието за обучение. Тоест при нас могат да специализират лекари, които след сроковете и полагането на съответните изпити да положат държавния изпит за придобиване на специалност ортопедия и травматология. Вече имаме и специализант при нас, всъщност няколко имахме. Това създава условия за младите лекари, нали, да работят в един колектив от доказани професионалисти. В него включвам и професор Кинов, който е председател на Българското дружество по ортопедия и травматология. С моя помощ, с негова помощ създавахме един от водещите центрове по ортопедия в Северо-западна България. Т.е. водещия център по ортопедия в Северо-западна България. Нали, спектъра на хирургичните интервенции, които извършваме, е изключително голям. Тук говоря за новата, модерната травматология. Тази травматология, която използва съвременните импланти, съвременните техники, мини-инвазивните техники. Т.е. това са техники, които са свързани с минимално нарушаване на целостта на кожата на пациентите, което пък от своя страна, нали, създава предпоставките за много по-бързото възстановяване на тези пациенти, за ресоциализирането и намаляват разходите и като лечение, и разходите и с устрата на държавата. Да, в тази връзка нека да кажем какво се извършва в ортопедичното отделение, какви услуги предлага болницата и ако се върнем назад, това усъвършенстване, стъпка по стъпка, вървейки към съвременните методи и апаратури, които правят самите интервенции много по-щадящи, нали така? Точно така. Значи, ние сме водещи център тук в сферата на травматологията и работиме целият спектър на съвременната травматология, съгласно последните постулати и канони на медицината. Нали, също така предлагаме и работиме артроскопска хирургия във всичките й варианти. Така, от година и половина станахме един от водещите центрове, може би в България, относно ендопротезирането. И тук говоря, нали, за протезирането на големи стави. Нали, говоря за първично ендопротезиране, за ревизионно ендопротезиране, говоря за ендопротезиране на усложнените ендопротези, така наречени, тези, които са с инфекции, с фрактури, с костни загуби. Нали, започнахме да работим в сферата и на гръбначната хирургия, като, нали, тази наша работа се разпростира върху всичките отдели, нали, на гръбначен стълб. Нали, използваме техники, с които работим върху самия диск, интервертебрален диск, използваме и работиме много модерните техники при фрактурите на прешените. Тези, които са перкутанно, нали, се извършват вертебропластики или балонни кифопластики, са подготвени се и има възможност, когато е необходимо, да минем на откритите варианти по класическите техники. Имаме всичките условия, апаратура, за да се извършва това нещо. Напоследък биотехнологиите се развиха страшно много в медицината. Нали. Те първо бяха така дисоциирани към естетичната хирургия, но на базата на много разработки, особено на колегите в Италия, и в Щатите и в Германия, нали, започнаха да намират приложения и тези нови модерни техники на стволови клетки, за лечение на определена патология с стволови клетки. Тя приложима ли е по някакъв начин и в вашата специалност? Приложима е. Ние имаме доста богат опит тук, за около година натрупахме с много добри ранни резултати, защото тепърва това стартира в света, този тип лечение тепърва стартира в света. Използваме няколко класически техники, нали, на регенера, на фетселс, това са техники, които по специален начин се извличат в стволови клетки и които са в индицираните случаи, имат уникален резултат. Тук искам да подчертая, че... Те се съхраняват и когато има нужда? Не. Те се изработват на момента и се имплантират на пациентите. Нали, от техни тъкани често използваме
Нали, често използваме част от кръвта на пациентите с хрущялна тъкан, по-често от ухото. Нали, обработват се с специални машини и апарати и това нещо вече се използва се използва при съответната оперативна интервенция. А това Нали, се прави и тук, така ли? да. Нали, имаме техника, която извличаме стволови клетки от масна тъкан, нали, която също е така доста приложима в дегенеративната патология на големите стави особено и дава много така добри ранни резултати, особено когато нали, когато се спазва чисто медицинските индикации за това нещо. Добре, да всичките тези съвременни неща и този модерен език, на който си говорим сега, това е една голяма инвестиция за лекаря, така ли и в неговото образование, в неговата квалификация, в неговите умения. Да, така е. Значи той има възможност да ги прави. Да, точно така и всички тези манипулации са свързани с курсове, специализации, обучения, за които ние имаме сертификати и дипломи. Нали, няма дейност в съвременната ортопедия, която да не подлежи на сертифициране и ние сме подготвени за това нещо. Да, това значи, че в първа част на болница лекаря може да така спокойно да се развива и да повишава своята квалификация. Да, въпрос на желание е. Това нещо от страна на моите колеги и аз, нали, използвам случая да ги поканя, който от тях желая, винаги може да дойде, да види, да стане част от нашия колектив, нали, който се развива доста бързо. Да, вие сте доктор на медицинските науки. Това пак казвам, говоря пак за инвестиция в вашата така научна подготовка. Няма да спрете до тук, нали? Не. С усъвършенстването. Не, значи, нали, ортопедията тук на първа част стана база и за обучение. Аз го споменах преди мъничко, нали, освен включая факта, че имаме акредитация за обучение на специализанти, база сме за обучение на студентите, което е свързано на студентите от медицинския университет, което е свързано с преподавателската дейност тук, с упражнения. Продължаваме да работим и в сферата на науката. Да. А какви пациенти ви търсят? Пациенти с проблеми ортопедични, основно. Нали, пак казвам, кръгът ни от пациенти е изключително широк. В някаква възраст. Да. За жалост, нали, тук COVID-пандемията доведе до огромен бум на микроангиопатиите, нали, на асептичните некрози като заболяване. И съответно много се увеличи броя на тези пациенти. Какво значи това? Това значи, че COVID-инфекциите водят до увреда на микросъдово ниво. И това е свързано с умиране на костта, образно казано, и до много бърза деструктивна артроза на големите стави. А това е следствие от заболяването, така ли? Това е мое впечатление и мое мнение, не само мое мнение. След COVID-пандемията процентно, може би в пъти се увеличиха пациентите, като пациенти с тази патология. Защо? Защото те не са идвали на време да потърсят помощ, защото са били изолирани? Защото естеството на COVID-инфекцията е такава. Тя води до това нещо, тази маса, и за жалост започва да пада и средната възраст на пациентите. Вече много мои пациенти под 30 години идват с буквално разрушени стави. Това по някакъв начин възстановява ли се? Използваме техники различни, които ако пациента достигне при нас в стадии, който може да спасиме, нали, ставичката. Органосъхраняващи операции имаме няколко групи, които работиме. При тези пациенти, които са диагностицирани на време, помощта е много добра. Възрастта на пациента има ли значение? Не, като цяло не. Специално в конкретния случай? Не, няма. Няма. Възрастта няма значение, стадия на самото заболяване има значение, в който той попада при лекар. Тоест този стадий определя дали е възможно да се проведе лечение, което да съхрани неговите стави, или се налага замяна на ставата с нова. Да. Доколкото имам информация, при вас така пациентите масово прибягват до така наречената смяна на ставата. Да. Нещо, което при всичките тези нови методи звучи за вас вече отиграно, нали? Видяно вече. Не е проблем. Не е проблем. Ние сме водещ център в ендопротезирането на големите стави.
и първичните и ревизионните процедури. Много пациенти имаме и страшно много оперативни интервенции натрупахме тук за годината, тази специално, като броя се увеличава. Нали, имаме опита, имаме възможностите, имаме знанията, за да го правим това нещо. Да, а с какъв екип работите? Има ли млади хора, които искат да се научат от вас, да предадете свой опит, и да работите спокойно в екип с тях, да разчитате на тях? Много хубавото нещо е, че имаме тук 3 млади колеги, включително и си на един от тях. 3 млади колеги, които са подготвени, които имат желанието, които се учат и се развиват в тази посока. Много младата колектива ни, говоря, инструменталчиците ни, персонала около нас. Това е персонал, който ние специално сме си го обучили на правилните неща, на правилния начин на работа. И това много улеснява нещата за нас, за тях, и за пациентите като крайен резултат. Да, значи имате и така приемственост. Има, да. От страна на вашия син. Да, много е хубаво, да има млади хора, които искат, които работят при нас, защото няма значение в този живот какво си направил ти. Въпросът е какво ще остане след тебе. Поне това е мое мнение. Да, така е. Как гледате на конкуренцията като състезание, като стимул? На конкуренцията е стимул, стига да е лоялна конкуренция. Конкуренцията е стимул да се развиват всички. И ние, и колегите, които ще се появят на пазара евентуално. Да, това конкуренцията няма нищо. Големия въпрос специално за Враца, за този бъдещ медицински обект, който няма как да не бъде конкуренция. Пак казвам, конкуренцията ражда качество. Да. Ние имаме основата, имаме базата, имаме всичко, което сме го постигнали. Да. Има развитие, така и доста... Имате и напредъка, имате и времето. Точно така, времето е в нашите ръце. То работи с нас и за нас. Да. Да поговорим за така по-често срещаните заболявания, които се появяват и за профилактиката от най-ранна детска възраст в специалността, която е ваша компетенция. Най-честа патология тук е дегенеративната патология. Като цяло населението на България застарява. Немърливото отношение на самите българи към собственото здраве е също предпоставка за това нещо. Относно профилактиката, доказано е по света, че добрата профилактика в ранна възраст намалява изключително много разходите, медицинските разходи. Япония е пример за това нещо. Ние имаме една идея, която ще осъществим, да направим едни дни на отворените врати за безплатни консултации ортопедични. В първа част на болница. Да, в нов медицински център ще стане. То ще стане още този месец или следващия. Да, което е много важно и вероятно ще се възползват хората от това. Да, всички, които имат желание, могат да дойдат, ще получат безплатни консултации и съвети. Да, защото с профилактиката могат да се предотвратят. Много бъдещи проблеми. Да. Децата от най-ранна детска възраст и бебетата трябва да се следят, нали? Бебетата задължително преминават след раждането. Първите 30 дни задължително минават на скринингово изследване на опорно-двигателния апарат. И там това се наложи като златен стандарт в България и там вече нещата са регламентирани. Няма пропуски. Ако има проблеми, ги хващаме в много ранна детска възраст. Но това трябва да го прави всеки един родител да бъде адекватен и И личните лекари, които да ги съветват да го направят. Макар че те са длъжни да минат на профилактични прегледи. Един такъв профилактичен преглед на новородено спестява много или пък дава картина на лекаря, какво би могло да се предотврати. Точно и как. Така, и тези скрининги са основно за вродената дисплазия на тазобедрените стави, за вродените аномалии на опорно-двигателния апарат. Този скрининг води до много по-ранно лечение, много лесно лечение и по-огромни шансове за възстановяване. Да, защото когато детето е малко и не може да ходи, тези проблеми не могат да бъдат демонстрирани, да се видят. Точно така, след вече като проходи, нещата стават малко по-трудни и по-бавни.
Да. като лечение. Да, днешното поколение, вие сте вероятно много по-добре наясно от мен, са деца, които са в интернет, които са пред компютъра, които са на телефона, на които липсва движение. Всичкото това няма как да не окаже влияние върху тяхната стойка и върху гръбнака им. Да, така е, затова ние имаме скринингови изследвания и за това нещо, за изкривяване на гръбначния стълб. За жалост, модерни технологии направиха нашите деца супер мързеливи и неспортуващи, большинството от тях, което пък създава предпоставките за нарушения с стойката на гръбначния стълб, с изкривяването на гръбначния стълб и с един куп заболявания. На базата инактивитета, т.е. на базата липсата на спорта и натоварване. Какво трябва да се направи? Пак ли профилактика? Задължително профилактични прегледи. Задължително профилактични прегледи. Моят съвет е към подрастващото поколение да променят начина си на живот. Да. И естествено и към родителите, които насърчават тези хубави навици в кавички от децата си. Да, трябва да се насърчават, да се движат, да спортуват и по-малко време да отделят на интернет пространството. Да. Как да бъдем здрави? Движението ключов фактор. Има една стара поговорка, която гласи, че движението е здраве. Според мен движението е ключов фактор, за да човек да се чувства комфортно и да живее добре. Като според мен това е предпоставка. Физическата активност е абсолютна предпоставка за дълголетие или липса на проблеми с опорно-двигателния апарат. Във всякаква възраст. Да. Ние сме модерни хора, индустриални, от колата на бюрото, пред компютъра, след това на масата. И в леглото. Да, така че човек вероятно трябва да отделя 1 час на ден, дневно за себе си на ден за това нещо. Независимо на каква възраст е. Независимо от възрастта. 1 час е достатъчно, всичко над 1 час е класическо вече. Да, много хора с напредването на възрастта започват да се оплакват от болки в ставите, в мускулите, което е нормално и оттам идва вече тази страст да се поемат най-различни медикаменти, които пазара рекламира до болка. Той пазара рекламира до болка, но все пак един медикамент трябва да е предписан от лекар, за да бъде използван от пациента. Аз ги съветвам тия самолечения да не ги правят, защото много често са катастрофални резултатите. Да. Винаги един медикамент би трябвало да е изписан от лекар, да е обяснено на самия пациент какъв е, защо е, каква доза трябва да се вземе, колко продължително. Всичко останало включително и витамините. Да. Те също се дозират, има варианти за предозиране, което не е добре. Включително витамините. Да. Не мога да съветвате хора, посещавайте си лекарите, съветвайте с тях. Да. И едно по-специално отношение към дамите и към тяхното здраве в една определена възраст. Вие казвате, че там вече профилактиката е наложителна. Наложителна е, защото тази възраст, която визираме ние, води до доста промени. Хормоналния дисбаланс при тези дами води до доста промени, включително и до метаболитни промени в костите, които намаляват здравината на тези кости, предизвикват един куп субективни оплаквания и са предпоставка за така наречените спонтанни или патологични фрактури, които стават счупване на шийката, ако искате, на бедрената кост, на преслените тела при минимални натоварвания. Да. А болките в ставите, за какво говорят? Те също биха могли да бъдат резултат на една такава на остеопорозата като процес, може да са резултат на дегенеративни заболявания, но много са причините за това нещо. Един преглед и изследвания би могло да отговори на въпроса защо този дадения пациент има тези оплаквания. Да. Но вашия съвет е да продължават пациентите да се движат, доколкото могат. Да, разбира се. Влизаме в един сезон, който така няма да ни е много дискомфортно. Вярно, есента е щедра, хубава е, златна е, но валят дъждове, нападали листа, човек се хлъзва без да иска, след това идва зимата и така с една предпоставка за едно опасно поведение и на улицата, и човек не е застрахован дори и вкъщи от травма. Никой не е застрахован от това нещо.
всичките тези неща, нали, създават предпоставки за евентуални травми. Нали, моят съвет е внимателно. Внимавайте и се пазете. Да. Ако има проблеми, Но не спирайте да се движите. но не спирайте да се движите, да. Да. И да обобщим с какво ново предизвикателство в първа част на болница ще се срещнем, в смисъл за здравето на пациента, за неговия комфорт и като услуга. Ще продължат ли инвестициите в развитието на на това отделение на болницата? Разбира се, инвестициите в отделението в болницата са условието тя да се развива и да е в крак с всички нови тенденции и нови неща, които са в сферата на ортопедия и травматологията. Значи, нашата специалност е една от най-технологичните, нали, която непрекъснато се развиват. Ако искате биотехнологията, ако искате имплантологията, нали, протезиранията, това са нови неща, които всеки ден се развиват. И те се правят в името на пациента. Всичко това е насочено в името на пациента, той да е добре, комфортно да живее. Да, отношението към пациента, какво е за вас? Имате ли ваше кредо? Много важно отношение до пациента. Моето кредо е, че пациента има нужда от внимание, има нужда от обяснение и така се печели доверието. Изповядате ли го? Да, ако е необходимо. Във всеки един ден, част от вашата работа. Да. Какво ви предстои? Като кариера, като инвестиция в наука? Предстоят ни чисто научно развитие, предстоят ни да си довършим хабилитациите и предстои ни развитието на отделението на болницата като база за обучение. Да. Аз ви благодаря за този разговор. Аз също. Да сме полезни на всички. Надявам се. На вас хубава вечер. Хубава вечер.